Накъде си това наргиле, колега? Само да го пробвам тук как върви. Ама дръпни седалката малко назад. Ще ти е по-лесно. Даже ако искаш, можеш максимално назад да я дръпнеш. Само фърли цигарите отзаде, да мога да сетиш. Ами има ли цигари? Чича го фърли отзаде, аз имам друг. Часът в момента показва, че е 7:22, но е 6:22, защото не е верен. Не, как ще е 6 часа, бе? Че този часовник не е верен. В момента часът е 5:46. Сега се отправяме към Гърция. Винаги съм се чудил на бензиностанция, като отидеш, те кара да си загасиш цигарата. А в нашия случай, като си носиме цяло наргиле, да ми каже, загаси го, после си го запалиш, да ми прави въглените. Сега ще видим какво ще се случи. Първа спирка, зареждаме гориво. Малко ще събудиме човека, той сигурно си е легнал. Пусна се някаква аларма. Втора спирка, заредиме колата отново. Его е колегата. Сипавка на наргиле, не ни обръща внимание. Зареждаме догоре и вече сме на границата. Още малко ни остана. После, значи някой да не каже, че разхода на колата не показва правилно. На колонка сме заредили 15 литра точно и сме минали 200 км демек по 7,5 на 100. Ето го на таблото. Точно 7,4. Буквално правилен разход показва колата. Доказано. Къде отидеме, човече? Ние спираме преди Шела да пикаме в храстите. Така се прави. Шела е там отсреща. Има си туалет, на хората са го направили. Не има ядо, ние че се правим тук да пикаме преди Шела. Така се прави. Що спряхме, намерихме гироси, поне видяхме шиша как се върти и сега ще влезем нещо си поръчаме. Това е първата дестинация в Гърция. Сега ни дойдоха гиросите, включваме се да покажем, че гироса е гигантски в сравнение тези в България и е надолу продължава. Ето го и неговия, направо огромен. Колко е много. Да, и картофите са истински хубави, а не са някакви гадни като в София. Сега ще го опитам и ще се включим отново да си дадем оценката. Значи, сега си изядохме гиросите. Мнението какво ти е? 9 от 10. И на мене може би 9 от 10. Това са, да кажем, в топ 3 най-добрите гироси, които сме яли. Още малко сос му трябва. Той в мола даже нямаше почти никакъв. Имаше картофи, месо, домат и лук само. Ама бяха хубави всички. Странното, че дзадзики нямаше, а месото беше много тънко нарязано на лентички и много добре изпечено. И като цена, ето може да се види 17 евро за двата гироса и 2 7-up, който е без пари смисъл. Гироса го ядеш първо с виличка, защото има прекалено много материал и само месо. Че ме не сгазат на клип. Морето е уникално чисто. Тук колегата ни взе с количката. Ще ни върти из хотела, сега видим какво се случва. И ни кара багажа. Абе го ще само нещо да ни спадне по пътя. Ей, гледай, има мощче. С ръкичка. Много е добро. Тук басейнчета, това, онова, всичко има, човече. Има електрическо. Сега ще ви направим рум тур на нашата стаичка. Тук влизаме, това е входната врата. Първо вляво имаме една масичка с диванче. Тук е и скромен телевизор, гардеробче и баня. Тук влизаме в втората стая. Първи гардероб, втори гардероб. Една спалня скромна. Тук има тоалетка, има телевизорче. Там една масичка. Ето я банята с вана. Доста културно направена. И най-хубавото е верандата на стаята. Тук две столчета с масичка, където че с малко ще запалим най-вероятно наргилето. Тук басейн, в който се влива в друг басейн. Много красиво. Палмичките. И това отсреща е ресторанта. Самия комплекс продължава надолу, където ще ходим да видим и плажа след малко. Видим какво се случва. И така. Тук сме на хотела вече на плажа. Уникално красиво. Ето ги пак палмичките, алейката. Ето тук ни е вечерята и закуската в този ресторант ще ни бъдат от 7:30 и от 9:30. Абе, гледайте, масите са във водата. А това сигурно са някакви по-такива VIP маси. Его е там моренцето, пясъка. И сега ще се пуснем до водата да видим дали е топло. Гледам, хората са се капали във водата, сега ще видим как е. Там има джетове, сега ще ходим да видим Фицениса и най-вероятно утре ще се пуснем на джетовете. Да повозим гушето, защото той до сега не се е качвал. Ще се качи при един професионален шофьор на джетове, който умее да изгубва пътниците по време на движение. Дай. Да, само кръг. Само завари по-нагаз кръг.
Дай! Дръж! Давай, карай! Държи го! Ето го морето, уникално чиста водата. Че сега ще ми намокри обущата. Само да дойде. Малко по-студено там в басейна. Да, няма жив човек в морето. Той нормално те само се пекат. Иначе направо е кристално чиста водата. Кристално. Доброто, приятели. Сега се събудихме, часът е, не знам колко е часа даже, 9:30 и отиваме на закуска. Времето е доста облачно, по принцип го дават и леко да превали. Дано да не се случат нещата. Да вали. И сега отиваме, видим какво е на закуска, защото вчера на вечеря отидахме на време и почти нямаше места. Тук отвънка хората сядаха да чакат да ги вкарат вътре и се надявам да има днеска место за нас. Абе, ние тук отвънка не може ли да си изнесеме яденето да ядеме? И много странно. Имаме си включена закуска и вечеря, но всички видове напитки си ги плащаш отделно, което не знам защо така е направено. Сега ще видим какво са сложили за закуска. Ето това е бюфета. Тук има хлебчета, просвети. Като цяло си има нормалните неща, които си ги дават за закуска. Човече ти отчет има пържени картофи. Защо за вечеря нямаше пържени картофи, аз търсиха има за закуска. Добре, тук салатки. О, тук има палачинки. Шоколадче, да, ето ги малките палачинки. Яйчица има. Тук филенца като цяло. Има доста богат избор. Ето тук има кафе. 100% ще има и мляко, което... там има май сок за закуска. За пиене. Да. Снощи от този сок една чаша струваше 6 евро. Его е тук, фанахме таксито и няма ни взимат като в София с някоя умрела Шкода. Идва Мерцедес. Друга човече е класичката. Добре. Сега ще видим къде ще ни закара и колко ще ни вземе е по-важното. 3 км е разстоянието. Ще видим какви са цените. Тук сега влизаме на заведението. Гледката само да фокусира един път. Това са ни гривните. И сега да видим къде ще ни останат. Доста е шумничко. Сега отиваме, видим какво е на бара. И ще преценим дали отиваме на консумация. Благодаря. Гледай човек, морето един път. В момента търсиме сцената, къде е 100 кила. Тук е купона. Его е 100 кила. Така ви иска майка. Тук сме на 100 кила. Его е. Много е добре. Песните не са най-доброто нещо, което има. Ама пак става на София Маринова до вечер ще е по-добре. Его е гушето. Сега си седнахме на басейна, прихме си наргиленце, сипали сме джинче. Айде на здраве. И тук си гледаме, отсреща се вижда морето, следващия ръка, палмички, басейнче, много е добре. Препича слънце, такова има много лек ветрец, много приятно. Хората ни поглеждат всички малко странно, все пак техните махси са празни, нашата е пълна. Верно, техните са... А нашата е с бутилки дори. 2 бутилки джин, 3 чаши, едната беше само след, правите сме си взели как си трябва. Ето ни ги нещата. Тук са ни шишенцата, чашките, наргиленцето.
Снощи, накратко ще ви разкажем. От тук тръгнахме към заведението, където трябваше да отидем вечерта, как се казваше, нещо си. Бар. 3 км ходихме пеша до заведението, стигнахме там и вече ни настанява. Там питаха ни двама човека сме, на какво искате да ви настаним и ние питахме какви са възможностите. Едната беше най-ефтината, в смисъл първата възможност да сме на бара, консумация колкото си направим, толкова си плащаме. Следващата беше правостоящи на маса, 200 евро на маса трябваше да направим консумация задължително, ако искаме да седнем 400 евро, което си е доста за двама човека, ние не знам какво да правиме. Застанахме прави на бара, видим каква е обстановката. Обстановката беше много зле. Пауло, така седно сме седнали на тази маса прави, хората минават покрай тебе, само се бутат, защото имаше може би 6 маси в цялото заведение и 2 диванчета, много малко. И затова не сядат. Буквално от бара виждаш на улицата колите и хората как си минават и те гледат. И ти ги гледаш. И са пуснали някаква тъпа музика, буквално не ставаше. Да бяха пуснали примерно маскота, нещо такова, пак да има някакъв ритъм или стари песни. Нещо интересно нещо да беше. Нещо интересно, те бяха пуснали... Не ни допадна. Дори тези песни, къде ги пускаха, ние за първи път ги чуваме. И си тръгнахме и лошото беше, че трябваше да още 3 км пеша. Вчера минахме 6 км пеша, за 10 минути седене в тъпия бар. Имаше ли 10 минути? И после си направихме на аргиленце на терасата, пуснахме си музика, сипахме си джинчи и си ни беше топа. Днеска по принцип на обяд има някакъв купак от 2 часа 100 кила ще пее. И Софи Маринова? Не, Софи Маринова е до вечера. А, до вечера? И ще видим. Още, че то бар е пак на 3 км от тук пеша. Работата е божа работа дали ще отидеме, защото снощи добре беше. Тъмно, кучета ни гониха, коли шеха ни изгазат, камъни имаше, страшен беше път, ама беше тъмно. И това растението с бодлите, якито ми. Верно. И можеше вчера поне си ходим спокойно, защото беше хладно, а сега е жега, слънце напича и ако трябва ходим пак пеша натам и обратно, няма да изкараме. Да, ама сутринта като станахме, така да аз поне като станах, че бях по-рано. Доста облачно беше, без малко ще да завали. Що ми снощи си пуснахме климатика на 30 градуса, сутринта на 16 добре. Много студено беше снощи. Може би беше около 4-5 градуса. Ние с дълги дрехи, това и яките и какво ли не, и пиеме и ние студено. Да, даже си взех и зимното яки от колата. То много студено стана изведнъж. Издуха такъв гаден вятър, облачно стана. Не, още не е сезона просто. Вечер, вечер не е. През деня става, ама вечер е тегава обстановката. 10 градуса или под. То са колко? Около 20. Са е 20, ама вечер става 8, даже и под 8 градуса. Няма. Което си е доста хладничко. Затова и сега събираме тамин Д. Поради факта, че няма с какво да стигнем и няма транспорт до града, имаме скромните 3 км да ходим пеша към клуба. 10 евро. За 3 км. Ама не, то казва даже и горе-долу. Да. Ама то проблем е, че няма и таксита. Аз до сега не съм видял нито едно. Тук един имаше един смарт, ама по него не мога да се качим. Някой трябва да седи отгоре на тавана. И сега продължаваме една лека разходчица. Сега взимаме за 30-40 минути. Сутринта може да я вземем и за 2 часа. Не се знае докъде ще стигнем. Ще го взех за 40 минути за нас. Виж, се включваме, когато се включи. Цигани по гората, без нощ. Аз съм Леонардо Ди Каприо, къде е баба Меца. Клец. Как бе? Ние сме Вали и Моро. Аз съм Моро. Валя, гази се. Валя, той забрави Кастефония. Къде ми забрави Кастефония, си слушам Тони Стораро. И пред тук с една джейбилка, човече. Си утли си. Не сме силни. О, да. Абе, има комари. Нормално, ма тези комари не им лезат от бе, човече. Те я работят и нощно време. Бай, повярите. Поне има лампи. И добре, че не е обрасъл пътя. Не, бе. Просто тротуара един път. Не, те я мислим, че от как са го направили, не са го косили. Като гледам пугите, че е пораснало. О, нещо ми влезна в кръка.